Искам да ви помоля да се включите всички, защото в началото ще правим нещо, което е много познато за всички вас. Това е нещо, което с Kirtan Soul сме, да кажа, разработили. Това е една християнска молитва, която по някакво време се появяват и мантри. Става много красиво. Така че ако ви е позната молитвата, моля, включете си. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй ме. Господи, помилуй
се разделим с вас. Можеш ли да ни кажеш, знаем, че посещавате различни йога студия, благодарим ви за великолепното преживяване. Къде можем да се присъединим на живо? Имате такива събития, практики, възпяване съвместно? Да. Значи, мантра медитация се казва нашата практика, където основното средство е мантрата. Посредством звука работи. Мястото, където ги осъществяваме в момента, са в йога студио Дивали, всяка събота от 7 часа. На Витушка? На Витушка 93, известното като още въздушна йога студио. И другото място е йога студио Мандала, всеки вторник от 8. С което пък е на Мария Луиза. Което е на Мария Луиза, да. Другата част на това. Така че който му е интересно, иска да се сблъска повече с това, какво представлява тази медитация, е добре дошъл. И от Фейсбук можем да ви намерим мантра медитация събития. Мантра медитация се казва събитието, да. Благодаря. Благодаря.